Не ме интересува кой си. Пресечеш ли на червено, минавам отгоре. А малко е Киану Ривз, прегазвам го. А малко е най-добрият ти брата, прегазвам го. А малко е антилопата, не, чакай, не. Ако е антилопата, не. Дори когато ходя да сера, винаги си взимам по един заек с мен. За да си избърша задни. Имейл адрес. Чудесно. Аз съм този, който чука. Убил съм абсолютно всякакви животни. Григани, антилопи, сурикаци, деца. Ще бъда какъвто Бол си искам. Това не е твоя работа. Питай ме каквито лични въпроси поискаш. Питай ме колко санта ми. Питай ме имам ли хемороиди. Не, нямам. На всичко ще ти отговоря. Но да ме питаш за пола ми. Това повече да не се повтаря. Моят пол! Моят избор! Аз лично не бих се разсърдил на някого, ако ме блъсне и убие с колата си. Котките не са задвижвани от извънземни. Ти лут ли си? Самите котки са извънземни. Не си ли гледал Джоко? Не си ли слушал неговите обяснения за това как котките всъщност са извънземни, дошли от друга галактика, след като планетата им е била разрушена от драконите и са дошли тук, за да ни дадат знания. И не знаеш ли, че в момента, благодарение на котките, сме в процес за приемане на човечеството в Междугалактическата федерация, за да може и ние да участваме в взимането на важни за Вселената решения! Ти обичаш деца! Напъвай още малко. Да, спокойно. Знам, че е трудно, ял се суха храна, но съм с много положени усилия, ще успееш да го накараш да излезе. Давай, още малко. Напъвай точно така, давай. Напъни още малко. Прирок. Падна. Скаси ми. И се избърши. И пак бърсането с мокри кърпички е лукс. Аз като представител на комюнитето на задникобърсачите с мокри кърпички настоявам да кенсълнем тъпата тоалетна хартия! Да, няма нищо психопатско в мен. Не знам какъв ви е проблема, не схващам кое му е забавното на този мим. Аз съм си напълно нормален, нищо ми няма. Въобще не съм пресъздал реплика на стаята на SS Hellfigure в мазето ми и тя настримва оттам и да не излиза от тази стаечка принципно. Няма такова нещо, не! Може и да имам, но е само малко, нали? Не бих ви преследвал на улицата и да ви намушкам, нали? Не. Ако сте някоя много яка, може и да си помисля спокойно. Дреме за тях. Да, те може да пресичат на зелено, да, може да не са направили нищо лошо, но съдбата е направила нещо лошо, като ги е срещала с мен и предницата на колата ми. Така, тук избирам дали да блъсна мъж с дълъг ръкав, който не се е огледал, или мъж с къс ръкав, който се е огледал. Тук трябва да избера кого да убия на база вкус за дрехи или какво? Мартин Скибидов. Сега като се замисля, с удоволствие бих давал пари на антилопата, за да може всяка вечер да идва за по един час да ми танцува тикток танците си. Това няма връзка с клипа, но просто сметнах, че е много важна информация, която трябва да знаете. Не знам какво друго бихте очаквали от мен да направя, освен да му прережа гърлото, да му извадя адамовата ябълка, да го накарам да изяде, докато му навирам на жежен нож в газа. Нали? Какво друго бих могъл да направя? Използваха ги за секс кукли. Направо ги взеха, сграбчиха ги отзад. И по-добре да не казвам какво правиха с тях. Не мога. Лежит се източи. Не мога повече така да издържа. Кръвта им е навсякъде. Малко ми е тъпо. Очаквах да има повече въпроси, в които ще ме се налага да убивам деца. Виж колко е красива. Нещо толкова невероятно. Обичам ти. Хеликоптер! Хей, както знаете, пак убивам хората.